Господа, нека да издигнем погледа си към Него с благодарност и поклонение. Отче святи, идваме при Тебе и тази вечер в името на Исус, за да се поклоним пред святото Ти присъствие, пред името Исус, защото си достоен Бог, славен Бог, велик Бог, чудесен Бог. Благодарим Ти, че Те имаме. Благодарим Ти, Господи, че и тази вечер Ти си приготвил благословени с присъствието си. Благодарим Ти, че и тази вечер Ти ще бъдеш между нас. Благославям събранието ни в името на Исус. Силата и славата Ти да бъдат тук. Докосвай сърцата ни, душите ни, телата ни и нека името Ти да се прослави. Амин.
дошъл си святи души сред нас. Наистина си жив тази вечер и аз съм тук, защото Твоята сила и Твоята любов и Твоето могъщество ме привличат, Боже. Както и всеки един, който е дошъл на това място, е привлечен от Твоята любов и от Твоята надежда, Боже. Аз вярвам, че Ти си жив тази вечер, Господи, защото всеки един от нас е видял Твоето мощно действие в живота си. И аз съм Те разпознал, Господи, като този, който благославяш, като този, който ме изцеляваш, като този, който ме насърчаваш и изобличаваш, като този, който ме водиш в пътеки на правда. Зная, Господи, че Ти си готов тази вечер да го правиш за всеки един от нас. Можем ли тази вечер да отворим сърцата си? Аз зная, че всеки един от нас е имал един ден, в който се е трудил, в който е взимал решение, в който е имал притеснение. Но можем ли сега да бъдем спокойни, защото сме в дома на Господен? Да имаме една радост в сърцата си и да предадем изцяло всяка тежест, всяка немощ, всяка болест, всеки предразсъдък, всяка крепост в името на Исуса да бъде съборена тази вечер. В името на Исуса и в Неговата кръв, чрез Неговата кръв, всеки проблем, който ни пречи тази вечер да влезем в Светая Светих, да хвалим Царя на царете, да го величаваме, да му даваме слава да бъде премахната. Можем ли тази вечер да направим крачка към Него и да приемаме Неговата прегръдка? Защото Той е готов да ни прегърне. И аз си спомням за една случка от Библията, когато Той застана посред стаята, където бяха събрани учениците, и те бяха толкова тъжни. Тяхният учител си беше тръгнал. Тяхният водач ги беше напуснал. Да, Той им беше казал няколко пъти: ще ви оставя, ще отида, ще ви оставя, но някак си те не го разбираха. Но вече преживяха Неговата смърт и се бяха събрали горе и бяха толкова тъжни и притеснени. И си казаха: какво стана, така беше всичко толкова хубаво, така се радвахме, имахме едно чудесно време с нашия учител. И когато Той застана посред тях и им каза: мир вам, дерзайте. Тази вечер Исус идва в твоето сърце и ти казва: мир теб, дерзай. Защото аз победих смъртта, аз победих болестта, аз победих всеки проблем. Дерзай в мен. Можем ли тази вечер да пожелаем Неговия мир, да приемем Неговия мир и Неговата поръка, да дерзаем в Него. Нека да го хвалим и да го величаем, да му принасяме жертва на хвала, защото Той заслужава.
Твоята милост всяка сутрин се подновява, Господи, към нас. И че благодарим, Боже, за тая благодат, която си ни дал, Господи, да застанем пред Тебе и да търсим лицето Ти, Господи. И тая вечер заставаме пред Тебе и се спомняме за всяко едно чудо, което си правил в нашите животи. И че благодарим, Боже. И тая вечер Ти благодарим, че Ти винаги си с нас, Господи. Че ни водиш, Боже, в Твоя път, Господи, и че каквото да се случва, Боже, милостта Ти застава над всичко, Боже. И тая вечер Ти благодарим, че си свят, Бог. И когато едно сърце си покая, Ти даваш от Твоята святост, Боже. Прекланяме Ти се, Господи, Ти хвалим, Боже. И Ти благодарим, че се грижиш за нас, Господи, в този свят. И Ти благодарим, че ни даваш, Господи, сили, Боже. Че ни даваш от Твоята любов, Господи, за да продължаваме, Татко, да Те следваме, Боже. И тая вечер отново, че се посвещаваме, Господи. И че благодарим, че говориш на всяко едно сърце, Боже. Последната песен ще мине нашето дарение, което е дарение на любов. И аз вярвам, че Бог е чудесен Бог. И знаете ли, докато пеехме пред последната песен, аз сетих нещо. Понякога ние си казваме, ми, ето, ние сме на земята, Бог е на небето, Исус си отиде на небето. Обаче знаете ли какво спомням аз от Библията?
Колко от нас знаят, че Исус отиде на небето не за да седне и да се почива? Въпреки, че Той има право да го направи, понеже е Божия Син. И доста работа свърши, и то тежка на земята. Обаче знаете ли къде отиде Той? Той отиде на небето, за да приготви за всеки един от нас обиталище. И знаете ли какво каза? Когато направя за всеки един от вас обиталище, ще дойда и ще ви взема. Можем ли тази вечер да отворим сърцето си и да благодариме на Бога за това, че Той работи? За това, че Той не само даде живота си и проля кръвта си на кръста, но сега и продължава да прави нещо на небето за всеки един от нас обиталище. И знаете ли, това няма да бъде някакво обикновено обиталище за всеки хол, спалня, кухня и бокс. Това ще бъде нещо прекрасно, нещо неземно, нещо чудесно, което дори не мога да си представя, защото Бог е прекрасен и Той е чудесен. Нека да отворим сърцата си и да търсим Неговото име и Неговото присъствие. Нашите съобщения, нашите редовни богослужения са в неделя сутрин от 10 часа, в сряда от 6:30, в петък вечер е нашето молитвено богослужение, заповядайте. Събирането на младежите е в събота вечерта. Не забравяйте нашето видение за християнското училище. Когато децата бяха на този младежки лагер на Копривщица, всички училища, които бяха построени там и където ги разглеждахте, знаете ли как са построени всички училища в Копривщица? Министерството на образованието е изпратило пари от данъците на хората и те са ги построили. Не. Всяко едно училище и читалище беше построено с пари на дарители. Хора, които са работили в чужбина, търгували са, правили са бизнес и са давали. Няма нито една стотинка държавни пари. Колкото е било трудно да се построи училище през 1878 година, толкова е трудно и днес. Нека да не забравяме това видение, което имаме. Бог да ви благославя. Момчета, заповядайте.
Можете да седнете. Благодарим на хвалението.